Катерички. Катерици си живеят в хралупите на дърветата и в стари стволове. Често използват стари гнезда на птици, които стават основа на къщичката им. Те притежават силно развито обоняние, като могат да подушат орех, жълъд или дори житен клас през сняг дебел над 1 метър. Катеричките са много умни, затова и лесно могат да бъдат опитомени. Хипопотами. Хипопотамите са големи, кръгли, водолюбиви животни, които живеят в Африка. Те много обичат да седят във вода и могат да прекарат целия си ден в някоя река, езеро или блато. В действителност хипопотамите не могат да плуват, но могат да задържат дъха си под вода в продължение на 7 минути. Лъвът е царят на животните. Денем лъвът спи, а нощем ловува. Древните египтяни са почитали лъвовете като свои божества, заради тяхната сила, мощ и свирепост. 10 август е обявен за Световен ден на лъва. Мъжките лъвове са лесно разпознаваеми благодарение на пишната си грива. Опашката на лъва е различна от опашките на останалите членове от семейство котки. В края си тя завършва с пискил. Кравите са много социални и не обичат да бъдат сами, затова харесват да спят в близост до семействата си. Те имат свой уникален пръстов отпечатък. Кравите се вълнуват, когато решават проблеми, когато са изправени пред предизвикателство и успеят да се справят. Някои дори скачат във въздуха. Мишките имат лошо зрение, затова разчитат главно на слуха и обонянието си. Техните зъбки никога не спират да растат. Това е причината мишките винаги да търсят нещо, което да гризкат. По този начин те изпиват зъбките си. Муцунката им е изразителна, защото имат лицеви мимики, които им помагат да комуникират помежду си. Кученца. Най-добрият приятел на човека. Кучетата са единствените животни, които могат да разпознават емоции. Отпечатъците на кучешките нослета са уникални и затова понякога те служат за идентификация на животните. Кученцата също могат да се влюбват. Олаф. Режисьорът на филма казва, че Олаф е едно 12-годишно момче, което е игриво и ориентирано. Олаф е снежен човек, но въпреки това притежава най-топлото сърце. Той живее, за да обича. Държи истински на своите приятели Ана, Кристоф и Свен. Олаф е трогателен и емоционален, което го прави непринудено забавен. Мечки. Мечките са невероятно умни. Мозъкът им е голям и сложно устроен. Благодарение на дългите си ногти са страхотни катерачи. Справят се добре и с плуването. Полярните мечки могат да преплуват до 160 км, без да се наложи да си почиват. Мечките имат по-добро обоняние от кучетата и макар че са големи и тежки, те могат да тичат до 60 км в час. Hello Kitty. Цялото име на Hello Kitty е Kitty Loud и е родена в Лондон на 1 ноември. Има сестра-близначка на име Мими. Hello Kitty е висока почти около 5 ябълки, но тежи едва 3. Любимата й храна е ябълковия пай, приготвен от майка й. Динозаврите били изключително разнообразни. Някои били тревопазни, други месоядни. Някои динозаври ходили на 2 крака, други на 4. Един от най-едрите хищни динозаври, живели на земята, е спинозавър.